Снимаш ли? Аз съм MC Бол, един олдскул в хасковската хип-хоп култура, в графитите, в битовете и в емсинга. Сега ще направя нещо, което много ще издразни полицаите. Ще се тагна с шибаното ми име, което го мразят всички, защото го виждат всеки навсякъде. Те мразят това, мразят да виждат моето име. Но ще го видят пак и къде? На центъра на Хасково. Ебам се с полицията. Сега ще видите. Следвай ме! Направо. Какво смяташ да направиш, Бо? Това е просто един так, с него смятам. Просто съм тагна. Има голям смисъл в това, защото това е изкуство, това е хип-хоп култура, графити. Много е яко. Изкуството. Обичам миризмата на спрей. Ало, бърто за мен. Край, супер. Нещо гангстерско, я да? Коса?